Здравей! Здравей! Представи се с няколко думи. Казвам се Милен Иванов. Занимавам се професионално с покер около 2 години. Еуреката, в която тук ще отпаднах, ми е първия голям турнир. Сериозен, иначе имам около 70-80 турнира на живо за последните 2 години, с положителен баланс бих казал. Как отпадна? Отпаднах, бях на малкия блинд, в ситуация с около 20 няколко блинда, имах 2 попа, направих стандартен рейс, 2 блинда и малко. Момчето до мен ми направи мини рейс 50%, аз му направих 4bet с още 50% мини рейс. Той ми пита колко имам, казах му какъв ми е целият стак, той влезе овен и аз направих snap call, разбира, защото имам 2 попа, тази ситуация няма фолд. И така той показа 2 аса, не извадих късмет и отпаднах за моя голямо разочарование, но какво се прави? Това е покера, всичко е въпрос на шанс. А как се разви предните дни турнира за теб? Бих казал, че предните 2 дни попадах доста добри ситуации, няколко пъти имах добрите ръце ми се изплащаха, имах няколко сета флопнати, от които печелих, дори в едната се отвоих. Най-големия късмет извадих вчера, малко след първата почивка, когато бях с стак около 30 блинда, бях резан от Undergun, Undergun плюс 1 беше направил 3bet, един доста агресивен играч от средна позиция беше 4bet-нал, аз мислих и влязох all-in с 2 дами, момчето до мен фолдна, 4bet имаше 2 аса и тогава сетнах дами и от тогава едва ли не ми получих някакви криле и ми започна играта нагоре, ми тръгна доста добре. Завърших деня като чип лидер от българските играчи с двойно над средния стак. Днес общо взето нещата се развиваха добре. Преди тази река, която отпаднах, загубих може би 1/3 от стака си, опитах да блофирам един доста посредствен играч, не ми се получи и така, общо взето това е. Какво мислиш за противниците си на масите? Последните противници, които ни размениха масата, мисля, че македонец е доста добър играч, отваря много ръце, обича много да рейзва, заиграва се в големи потове, бих казал. Сериозен играч. Момчето от Чехия за мен е най-добър играч на масата, който играе доста агресивно. По принцип имам впечатление от него и от предните дни се бяхме на няколко маси и от други играчи също ми казаха, че всички са много впечатлени от неговата игра. Останалите играчи нямам особени впечатления. Предполагам, че всеки играе доста стегнато. Все пак вече останаха 2 маси едва ли не и хората не поемат големи рискове в този момент. Разочарован ли си? Не бих казал, че съм разочарован, защото все пак дойдох на морето да си почивам. Дори не бях планирал да участвам на мейн ивента. Класирах се през сателит, в последния възможен сателит реално. При това играех онлайн около 1 месец по Покърстарс, не ми се получиха нещата. И 80 човека накрая се борихме за 10 пакета, аз успях да се класирам за ден 1Б и така ми започна играта. Къде се чувстваш по-уверен, на живо или онлайн? Бих казал, че тръпката на живо, особено на такова голямо събитие, което единствено реално единственото за България за годината, е неописуемо. Това трябва да се живее, не може да се опише с думи. Онлайн игра, да кажем, на 10 маси едновременно, примерно 10 часа на ден понякога, зависи, но това за мен е доста по-натоварващо, въпреки че съм на една маса. 11 часа, 2 дни играме и днес още 4-5 часа, чувствам се направо изморен много, но си заслужаваше, бих казал. Как се справяш с умората, напрежението, загубите? Всеки покер играч влиза в някакъв даунсвинг на етап от кариерата си. Това е нормално. Трябва просто да имаш дисциплина, да спазваш най-вече банката си. Това предполагам, че е доста клиширано, знаят го хората, но важното е да видиш, когато не ти върви, да станеш, може би да починеш известно време, да се разведриш, ако трябва дори да не играш покер 1-2 дни, да си пресметнеш нещата, да обсъдиш някой друг играч, сесията и така. Какви са най-големите печалби до момента? Имам най-големите печалби на Big 11 в Покърстарс, $5200 бях спечелен миналата година лятото. Имам доста печалби между 1000 и 2000, да кажем, от турнири между 10 и $30 вход. С какъв ник играеш? Ника ми е силна долно-ракия. Откъде идва? Защото обичам ракията. Извън покера, с какво се занимаваш в свободното си време? Като всички млади хора, обичам
Обичам много спорта като цяло. Интересувам се от много спортове. Обичам да ходя сред природата. Обичам планините. И така, барове. Какви са ти плановете, свързани с покер за напред? Ами, бих казал, че това го отчитам като успех тук и ще гледам да изграда малко по-голяма банка онлайн и ако мога в бъдеще да участвам на повече турнири на живо, защото наистина тръпката е много голяма. Много ти благодаря. Поздравления за представяне. И аз благодаря.